Tupac, Tupac. Пали и бутай! Пали и още малко ти трябва! Няма ли къде? Газ. Е! Не, имам точно това в предвид. Там трябва долу. I don't know.
Daj gaz! Жоро, по-лесно на мотора да знаеш. Ей, дай газ на този мотор, бе! Няма гума. Абе, дай му газ, бе, ти му не даваш газ, нямаш гума. Дай му газ, го урезни и го фърли отгоре. Ето тук мога да дойш, насам. Няма нужда че отгоре. Айде, бе! Mm-hmm.
Давай, давай. Аре, карай те, бе! Горе на поляната! Yeah.
No, bez su tebe, Jaska. A sličan ovdje. Ajde, pro! Mani, mani. Nas nema da govora. Мај го прави онија, човек. Завари го! Тука некаде не стави. Не стави. Браво, имаш данни за бутач. И сега? А, така. Mm-hmm.
Дай, дай, тука държи. Яска! Яска! Премести му задницата там, къде си краката, а ти мини от другата страна. А, така. Ама трябва минеш от другата страна, ако можеш. Даже е така, я е така тръгни и дигни предницата. Ама не сваляй задницата. Дай. Дай, добре, добре. А, това ми беше идеята. Абе и на мене, ама на думи е по-лесно. Дай! Ай, с отборника ти нещо го няма. Да. Хелп. Yeah.
Ništo ne vida. Jaska? Kde jsi, be? Thank you.
Очаквах повече. Как беше? Аз мисля, че някъде сме имал проблем, съм там долу на пръв. Ти не си имал никъде проблем. Ти се базикаш ли с мене? Аз всекъде. Освен там долу, където... Малко може да проблем. Сте ги заморил. Хареса ли ти? Хареса ли? Повече някакъв хочеш.